Всички майки ще ме разберат. Не винаги имаме време за грим, прическа и дълги бюти ритуали сутрин. С едно нещо не правя компромис – кожата ми. Искам да е хидратирана, чиста и сияйна, дори когато бързам. Това е моята 15-минутна сутрешна рутина, която ме спасява в натоварените дни. Започвам с серум бустера с колаген от Шимани. Нанасям няколко капки, за да дам на кожата бърза хидратация и плътност. След това слагам хидратираща маска за около 10 минути. Докато тя действа, си оправям косата или приготвям нещата за деня. Мултитаскинг на максимум. След като махна маската, отново запечатвам влагата с още малко от серум бустера и накрая пъпкотрепачът коректор. Нанасям го директно върху пъпките, за да ги прикрия, но и да ги лекувам едновременно. И това е всичко. 15 минути грижа, която работи. Перфектна за майки, работещи жени и всички, които бързат, но искат кожата им да изглежда свежа и здрава.